Ето и трета част, където ще правим някакви си неща. Ето тук бяхме. Така. Видяхте ли къде там прави така и видяхте ли? Но истината е, че сама знам какво съм приема. Видяхте ли, ударих си на колелата, ма нищо карай. Колело за мама и тати. Видях на десния Васко телефона, искате ли да го пранкнем? После ще го пранкнем, ето го телефона му. Той изгледа като iPhone. Искате ли да го пранкнем после? След това да ще го пранкнем, чао. И последвайте за пранк.